Ейте, почитатели от YouTube. Ще играем Agairo.ой. Уоп! Ставам по-големо балонче. Не те гледай, ти пак. Изядаме гадно. Не бе, бягай. Я съм на теница, бягай, насрах се, бягай. От тебе може да те взем. Благодаря за спейс. Изядаме. Аз съм на телефон. Лаве. Ти си изядеш, мръсник. А ти бе, ти какво ме гониш? Не, тук се свършва. Не, аз съм кама. Къде е зато, бе? Назно. Къде е то? Куче. Назно куче. Отка, бе. No. Много ми изяде. Мазното куче изяде много. Изядама. Стига, не мога ги фана пътия. Аз вече ги фанах. Сабери, бързо сабери. Ела тука. Не, бягай. Бягай, не мога да стрелям. Бягай. Ти манчен. Не? Бягай. Насрах се отново. Бягай. Ще ми изяде. Амбрела. Чадър ли се е красив това, бе? Фащай. Фащай. Защо? Защо не ме изяде? Ти лоло. Събирам Наса. Не, Наса няма ме изяде. Наса. Майка ви уваса. Не. Лего ме изяде. Мама ти да ева. Жди. Какъв този е? Да, малкото куче името не му се вижда, що е малък. Дева тука, бе. Аз съм малко гътна, аз съм бил. Ужас. Не, да започнах и не може нищо да направя. Ходи, отивай на там. Няма фанеш. Я фърле. Няма фанеш. Жди, год. Какво за? И тук се... Бродота. Ужас. Why? Що за? Върти се. Няма. Споко. Не, Аджиан. Я да те изям. Де братия.
Арахис. What? Сир магони. Сир насари се като станем голем, бе. Не, няма. Няма, бе, изяде се, ба. Да, викам, сир ще ми, няма ме изяде, ма. Няма ме изяде. Аз тук сега ще събирам. Не! Изяж го този. И аз съм малко... Наса! То скъпа, бе! Я станах силен. 16 точки. Бягай надолу, бягай нагоре. Бягай тук да взимаш. Бягай пак, бягай тук. Бягай настрани. Бягай, няма. О! Стига, бе. Нямаме. Бягай натам, бягай. Аз имам само моят свят. Бягай, много си тъп, бягай. Бягай от мен, бягай. Бягай на среща, бягай. Оп, на среща. О, не. Откова? Ще изява един. Да, той отишъл и ти го изява. Не! Ела, бе! Стефана! Тим, детмач. Тот ги. О! Викам, и четем после. Да се зараме мазно куче. Поработа вена. Не! Ела ти изънчеме. 8 минути, кога минаха? Оп! Бягай! На среща! Какъв този е? То ги взя всичките наред. Оп, и аз изядах един. Оп! О, благодаря, че влезнахме. Благодаря. Аз съм шампион. Благодаря. Бягай. Оп, бягай на другата страна. Бягай, оп. Абе, ела тука, бе. Бягай. Бягай на тука. Бягай. Мазното куче било хубаво куче. Бягай на тука. Бягай нагоре. Бягай. Много са прости хора. Окей. Португал. Какъв португал ти се дояде, бе? Редит. Що ме изяде, бе? Чу! Ужас. Включих си една игра. Стига, бе! Така. Ми засика. Телефона просто ми зацепи. Абе, не искам без ужас. Мазно куче. Какъв съм малък. Хейно. Влезнах вътре в него. Не, насрах се. Минали през мене. Насрах се! То какъв е, бе?
Ще мина тук напряко. Бягай, бягай. Бягай от мене. Бягай. Аз съм по-бърз. Бягай. Додге. Додге. Я да се кръстим Додге. Додге. Айде, окей. Колко си? 10 минути, аре. Аре, никнем. Да съм никнем. Пепси. Не? Маева. Така, геймер гол. Геймер гол. Аз съм геймер гол и фърча като стрела. Я. Сравняваш на 0, Нортвей. Сравнявам на 0. И хора, батерията ми пара. Додге. Бягай. Бягай от мене. Бягай натам. Събирай. 22, 1000, 1200, 1500. Събирай хубаво. Ела тука, ма! Изярах един! О, на съм! Путин! Да! Един ме гони, удариш! Дай ми силата! Имам силата! Трябва ми всичко. Яш. Ай, опка, бе! Оп! Нортвей. Стига. Стана пълна. Стига. Шата избия. Ще избия тебе. Много те била. О, Додге. О, съм... О, нека го погълна. Саник. Мене ще ме погълне. Стига, бе! Чакай, искал дивица. I eat you. Учила да би яде. Ох! Дай ме черепче. Не, рандом. Що за? Не, яшма, не ме яш. Ти ма яш, ти не ме яш. Какво за? Тук не го видях. Яшма? О, добре, това не е. Тук си минал, гиди. Добре, хора, I eat you. И така. Ще ви ям. И това беше от този епизод. Не знам как точно се казва играта. О, синик. Agar.oi. Сега да си видите колко е хубаво. Опти. И това беше от мен за този клип. От Тонстос Gamer Go. И чао! Що ми засече, хора?